Как ягоди. Полина, папая. Да. Леле. Малко ти Горкото мишленце. Направо ми 6 минути. Мене тя вече умира. Сигурно ще изчака да умре. Добре да умре по-бързо, имам 6 минути. Не, още мърда. Съвършено. Оу. Влизай. Yes. За главата. Жестоко. Сега ще се скурно почва. Аре, няма само. Айде, лапай го, бе. Еди. Айде, бе. Станката. Още малко. Ти можеш. Но и тази ми е ухапал до мишата. Чакай го да умрема. Нещата как чака ми интересно много ще чака. Не, това почти го изяде. Да, само главата е почти изядена, нали? Да, ама... Ще чака да го удуши. Май няма ми стигне времето за клипче. Прести си го изпили. Аре, бе. 3 минути и половина. Ще ми го пратиш после. С удоволствие. Стигна времето. Аре, те. Нахалник. Това колко време ще го яде? Не знам, но аз имам на разположение още 3 минути. Ако не иска толкова бързо. Я ти бавно. Ами ти какво искаш? Това е голяма мишка. Да, ама. Почва да подгръща. Аре, бе. Това почна да излиза. Ти можеш. Ме умря. Издъхна. Тя умря. Да бе, тя пак. Не, жива е. Аре бе, 2 минути и половина имаш. Както гледам, още си. Тато вече почти половината. Не може ли да я ухапе пак и да умре? 2 минути. Толкова ли е? Ще почна да е гълта, Юнг. Лена, Да. чувствам се страхотно. И аз. Аре, цялата глава е вътре. Това още ли мърда? С нея може да снимате. Да, точно, братиска. Аре. Давай. Ти можеш. Но имаш 1 минута.
Аре, изведе. Още не. Почти. Ще стигне времето. Ще стигне времето. Айде, бе. Айде, ме килеш. Половината е вътре. Наяда ли се смята? Почти е готов. Пешката е доящия. Айде, бе. Едни задни кръчици. 17, 16, 17, 18. Памет. Мама ти.